Здравейте, аз съм Елена Кирилова, а вие сте с Апдейт, предаването, което ви държи в течение с всичко случващо се в света на високите технологии. Днес разговарям с Марк Бирон, който от август ще поеме поста главен изпълнителен директор на Мелексис. А сега, както знаете, по традиция ще видим кои бяха най-важните новини от седмицата в технологичната ни рубрика Tech Week. Американският технологичен концерн Microsoft взе своето място в учебниците по история като втората публична компания в Съединените щати, която достигна пазарна стойност от 2 трилиона долара. Тя беше подкрепена от залозите на борсови участници, че нейната доминация в облачните изчисления и корпоративния софтуер ще се разшири допълнително след коронавирусната пандемия. Акциите на корпорацията поскъпнаха с 1,2% в Нью-Йорк във вторник, достатъчно за да може софтуерната компания да се присъедини за кратко към Apple като една от едва двете компании, търгуващи се на толкова висока стойност. Откакто пое ръководството през 2014 година, главният изпълнителен директор Сатя Надела преустрои компанията в най-големия продавач на софтуер за изчислителни облаци. Microsoft е единствената от най-големите американски технологични компании, която досега е избегнала неотдавнашната вълна на засилен контрол от страна на все по-активните американски антитръст регулатори. Междувременно в петък компанията представи новата версия на своята операционна система и в портфолиото и вече попада Windows 11. Обновеният софтуер включва промени в старт бутона и е включен станалият популярен по време на пандемията Teams. Какво още предлага Windows 11, прочетете в InvestorBG. Европейската комисия взима под лупа и рекламния бизнес на Google. Комисията започна официално антитръстово производство, за да установи дали Google е нарушил правилата на Европейския съюз за конкуренцията, като предпочита да ползва свои собствени услуги за онлайн рекламни технологии за сметка на конкурентни доставчици на рекламни технологии, рекламодатели и онлайн издатели. Като част от официалната процедура по разследване, Европейската комисия по-специално ще разглежда дали Google нарушава конкуренцията, като ограничава достъпа на трети страни до потребителски данни за рекламиране в уебсайтове и в приложения и като запазва тези данни за собствена употреба. Разследването ще разгледа широк спектър от потенциални антиконкурентни бизнес практики около Алфабет и споделянето на потребителски данни с рекламодатели през уебсайтове и мобилни приложения. Освен това, тази седмица Google отложи до 2023 година премахването на бисквитките за проследяване на трети страни, давайки на рекламната индустрия повече време да планира бъдещото си таргетиране на реклами. Междувременно, Facebook пусна своята аудиоуслуга, наподобяваща Clubhouse, както и начин за намиране и слушане на подкасти в платформата. Пускането на потенциалния конкурент на Clubhouse от Facebook следва експлозивния успех на появилата се по-рано услуга за аудиоразговори, достъпна само с покани. Facebook, която твърди, че иска да направи аудиото съществен фактор в своите платформи, се присъединява към Twitter и чат платформата Discord, които вече пуснаха свои решения за разговори на живо. Spotify дебютира своя собствена версия Green Room миналата сряда, а Slack, LinkedIn и Reddit също работят по сходни продукти. Публични фигури и някои групи в Facebook в Съединените щати, ползващи iOS, ще могат да създават стаи за разговори с до 50 говорители и неограничен брой слушатели. Компанията, която не крие, че иска да привлича повече създатели на съдържание, заяви, че си партнира с публични фигури, включително музиканти, журналисти и спортисти за пускането на новата функция. Федералната търговска комисия ще разгледа предложението на Амазон да придобие холивудското студио MGM, твърдят източници, запознати с въпроса. Това се случва в момент, в който комисията се здобива с нов председател, който е критично настроен към експанзията на онлайн гигантите. Припомняме, че през май Амазон обяви сделката за покупката на MGM, която ще подкрепи нейната стриминг платформа Prime Video на един пазар, на който вече оперират играчи като Netflix и Walt Disney.
Разработчикът на софтуер и антивирусен пионер Джон Макафи е намерен мъртъв в испански затвор. Надеждни испански медии съобщиха в сряда, че трупът на 75-годишния мултимилионер от Съединените щати е намерен в килия в арестантски комплекс, намиращ се на около 30 км северо-западно от Барселона. Информацията, която са получили от съдебните власти и полицията на Каталуния, а говорител на затвора също е потвърдил данните. Припомняме, че наскоро Макафи беше обвинен от властите в Съединените щати в укриване на данъци, в измами с криптовалути и заговор за пране на пари. През октомври той беше арестуван на летище Ел Прат в Барселона по искане на американските власти. От тогава той е зад решетките близо до каталунската столица. Едва в сряда испанската съдебна система даде зелена светлина за екстрадиране на Макафи в Съединените щати. Причината за смъртта все още не е определена, но се разглежда и версия за самоубийство. Малко известна компания стана третият по големина финтех еднорог в Европа. Базираната в Амстердам компания за обработка на разплащания Моли най-сетне стана еднорог, оценен на над 1 милиард долара през септември. Това се случи повече от десетилетия след основаването и през 2004 година от нидерландския предприемач Адриан Мол. Във вторник Моли обяви, че е набрала 800 милиона долара в рамките на голям кръг на финансиране, който я е оценил на 6 милиарда и 500 милиона долара. Това прави фирмата третият по големина еднорог в Европа след конкурента и Checkout.com, сочат данни на CB Insights. Основателят на Моли заяви, че компанията е започнала работа като чат бизнес, но скоро се е насочила към разплащанията, след като се опитва да интегрира своя система, чрез която клиентите да си плащат. Дефицитът на чиповете удари и крайните потребители. Глобалният недостиг повишава цените на редица артикули, като лаптопи и принтери, и заплашва да направи същото с други най-продавани устройства, включително смартфони. Повишаването на цените си проправя път през доставчиците и ключовите материали в производството на чипове, докато индустрията се стреми да отговори на нарастващото търсене и да запуши недостига в доставките. В резултат на това много от големите производители на чипове в света повишават цените, като начисляват по-високи цени на корпорациите, произвеждащи персонални компютри и други джаджи. Представители на индустрията казват, че увеличението на цените може да не е еднократно. Повече за недостиг на чипове и още интересни теми ще чуем в днешното интервю. Както споменах в началото на предаването, днес разговарям с Марк Бирон, който от август ще поеме поста главен изпълнителен директор на белгийския производител на чипове Melexis. Компанията обяви, че прави стъпка напред в експанзията си у нас, като през септември ще открие новата си сграда в София. За икономически ефект от дефицита на чипове върху Европа и за плановете на компанията за гейминг индустрията, вижте повече в следващия материал. Здравейте, как Melexis се справя с глобалния недостиг на чипове, един доста сериозен проблем в момента, а казахте, че оптимизирате веригата на доставките, как точно се случва това? Yeah, in fact it's a big problem, it's a world problem. Да, наистина това е голям проблем, световен проблем. Първоначално по време на финансовата криза, преди година, през второто тримесечие на 2020 година, не намалихме нашите запаси, въпреки че пристигащите поръчки бяха много ниски. Продължихме да трупаме запаси, защото искахме да сме готови за възстановяването на икономиката. Ето защо имахме доста натрупано към края на 2020. Благодарение на това, можехме да предоставим на клиента почти всичко, което той искаше. Но разбира се, този инвентар си има лимит и в някакъв момент нямахме достатъчно и трябваше да се насочим към алокация. При алокация даваме нужния минимум на всички клиенти, за да се уверим, че линиите им не са спрели. Основната цел е да избегнем такова спиране при клиентите ни. А за да постигнем това, имаше много дискусии и много съвместна работа между Melexis, доставчика на Melexis и клиентите на Melexis. Защото трябва да имаме много ясен поглед над ситуацията в различните вериги на доставките. Хората в тях, но и бизнес хората, които са в контакт с клиента, с доставчика, така че да се опитаме да държим производството работещо. In contact with the customer, with the supplier, to try to keep the line
to keep the line up and running, I would say. Какъв е икономическият ефект от тази криза с недостига на чипове в Европа? Икономическият ефект все още не е оценен. Все още не знаем, но със сигурност много хора са засегнати. Личният живот на много хора е засегнат, защото не намираме стоките, не намираме оборудването. А когато намерим оборудването, много често то е по-скъпо от обичайната си цена. Всичко това влияе върху цената, която хората трябва да платят, за да купят нещо. До кога ще трае този недостиг на чипове в глобален план? Това е много важен въпрос, но и много труден. Бих казал, че не виждаме края на тази криза от перспективата на Малексис. Вярваме, че ще продължи през 2021 година, а вероятно до началото на 2022 година, защото ще отнеме време за намирането на точния баланс между търсенето и доставките. Очевидно всички по веригата полагат много усилия, увеличават доставките, има много и скъпи инвестиции, но е нужно време, за да видим резултата от тази инвестиция. Ето защо не вярвам, че през 2021 година ще видим края. Много хора работят и много хора инвестират, за да решат тази криза. Колко трудна беше 2020 година за Малексис? I must say if you would have told me 1 year ago or in Q2 20 that we will have those kind of discussion today. Ако преди година или през второто тримесечие на миналата година ми бяхте казали, че днес ще водим такъв разговор, нямаше да ви повярвам, защото през 2020 всичко беше като въртележка. Началото на годината беше много добро от финансова гледна точка. Имахме много поръчки, след това дойде COVID. Имахме много ниски поръчки през второто тримесечие. Както казах, ние продължихме да трупаме инвентар за бъдещо развитие, но самите поръчки бяха много малко. Плюс това, трябваше да се справим с ситуацията с COVID, да определим един работещ екип, за да решим как ще се справим с ситуацията в Малексис. Основната задача беше да опазим хората. Искахме да продължим работата в производството и развойната дейност. Въпросът е да опазим хората, да определим нов начин на работа, да реорганизираме сградата по такъв начин, че да може да продължи да оперира по безопасен начин. Това беше трудна работа през второто тримесечие, да уточним всичко. Постигнахме успех, защото операциите продължиха почти нормално. Продължиха без много проблеми, нямахме случаи на COVID вътре в Малексис. Разбира се, имахме случаи на COVID в компанията, но те дойдоха отвън. Това беше основната ни работа за второто и третото тримесечие. След това видяхме, че пазарът се възстановява, поръчките започнаха да идват и да се увеличават всеки месец. Преминахме стъпка по стъпка през този недостиг на чипове и алокацията. Сега от март насам сме в алокация и успяваме да продължим линията работеща. Все още има предизвикателства. COVID не е приключил, а мерките, които взехме преди година, все още се прилагат. Всички стискаме палци, че след време нещата ще станат много по-добре. Бихте ли споделили повече за плановете ви, свързани с гейминг индустрията, с които говорихте по-рано днес? Yes, indeed, we have some strategic team where we want to contribute. Да, имаме стратегически екип. Искаме да допринесем за гейминг индустрията. Смятам, че това е нарастващ пазар, защото много хора си купуват игри, защото са си вкъщи. Разбира се, модерният начин да играеш игри е да го правиш по интернет. Ще дам два примера как допринасяме ние. На първо място имаме умен драйвер за охладителя. Тези вентилатори са много важни за охлаждането на компютъра. Модерните игри консумират много енергия. Ето защо е нужно охлаждане, а ние предлагаме драйвер за тази цел. Това е много важна част от оборудването, защото геймърът не иска шумът да му пречи.
което значи, че охладителят трябва да вдига малко шум. Разполагаме с интелектуална собственост, която може да позволи да имаме малък шум от играта. Мога да дам друг пример. Правим бизнес компания, която следи позицията на елемент в игра. Позицията на този елемент се засича от чип на Malexis. След това се предава към друг играч, който може да бъде навсякъде по света. You're expanding in Bulgaria. Правите експанзии в България. Намираме се в новата ви сграда. Как решихте да направите толкова голяма сграда в София? I think we are active in Sofia since 20 years. Мисля, че оперираме в София от 20 години. Преди 20 години дойдох тук за първи път. Имаше 15 души в друга сграда, в другата част на града. Това означава, че Malexis е активна тук от 2 десетилетия и ние се разрастваме стъпка по стъпка, като сега имаме 500 служители и търсим още. Като се има предвид историята и растежа ни, беше логично да продължим да се разрастваме в София. Имаме това, което наричаме червената сграда, което е старата ни сграда. Така за Malexis беше по-лесно да разшири площта си с друга сграда, за да увеличи производствената си част. Мисля, че увеличаваме повече от 2 пъти. Имаме възможност да удвоим броя на тестващите и други, за да предложим повече чипове. Беше логично, като се има предвид историята на компанията в София. In order to deliver more chip to the world. But I would say it was quite logical given the history of the company in Sofia. Колко души работят в червената сграда на Malexis и колко ще работят в тази нова сграда, в която сме сега? Yeah, today we have 500 people. Днес имаме 500 души в червената сграда. Планираме да имаме 160 души до края на 2022, 160 души в следващите 18 месеца. Next 18 months. Колко инвестирахте в тази нова сграда, в която се намираме в момента? През 2028 взехме решение да инвестираме 75 милиона евро в София. Тази сграда е част от тези 75 милиона. Идеята е да инвестираме тази сума в рамките на 5 години, между 2018 и 2023. Okay, you're the new CEO of Malexis. Вие сте новият главен изпълнителен директор на Malexis. Какви са стратегическите ви планове за компанията предвид ситуацията с COVID и дефицита на чипове? Yeah, indeed, it's challenging, I would say. Challenging, but also interesting. But I would say we have... Да, бих казал, че е предизвикателство. Предизвикателно, но интересно. Бих казал, че има краткосрочен и дългосрочен план. Основното краткосрочно предизвикателство е недостигът на чипове. Трябва да обслужим клиентите си, трябва да се уверим, че клиентите получават това, от което се нуждаят, за да поддържат линиите си. Това е първият приоритет. Вторият приоритет е свързан с COVID. Наистина се надявам, наистина вярвам, че ще имаме възможност да се върнем в офиса през следващите месеци. Мисля, че идеята е да продължим да печелим от стратегията за работа от вкъщи, но да си върнем ползите от работата от офиса. Смятам, че има работа, която се върши по-ефективно, когато си в офиса. Имам предвид цялата колаборативна работа, а ние работим по крайни технологии, което означава, че имаме мултидисциплинарен екип и за да работи то ефективно, е по-добре да го прави в офис. Смятам, че ситуацията, в която работим от офис, е по-добра стратегия, но във времето на COVID виждаме, че има работа, която може да вършим по-ефективно от комфорта на дома си. Предизвикателството е да намерим баланса за определяне на хибридния модел, да балансираме работата от вкъщи, когато е по-добре да се върши от вкъщи, и работата от офиса, когато е по-ефективно да се работи от офис. Това е второто краткосрочно предизвикателство, с което се сблъсквам. Третото е набирането на кадри. Със сигурност трябва да привлечем нови таланти за новия офис, но като цяло, ако искаме да се подготвим за бъдещето на Malexis, трябва да привлечем кадри, да развиваме хората, нови компетенции. Ние сме много активни в иновациите. Да, можем да създаваме иновации и да подготвим чип, който ще е нужен след 5 години. Ни е нужен специфичен талант, специфична експертиза.
тази експертиза трябва да бъде развита. Със сигурност трябва да започнем сега. За финал ми се иска да кажете и колко важна е България за бизнеса на Melexis като цяло. Ако говорим за факти, Melexis има 1500 служители. Имаме 500 души в България. Това е много важно. Имаме три производствени звена в Melexis. Една в Германия, една в Белгия и една в София, България. Със сигурност България е много важна, защото е едно от производствените ни места. Освен това е голямо производствено място, което се разраства. Плюс това имаме много иновации, които са разработени в София. За да дам пример, имаме 11 продуктови линии в Melexis, три продуктови линии се разработват тук, в София. Наистина е важно, че продължаваме да се грижим за хората в София, да развиваме компетенциите им, защото това е реален актив за бъдещето на Melexis. А преди да се разделим на една космическа тема. Blue Origin събра 28 милиона долара, като продаде на търг място за космически полет с Джеф Безос през юли. Вижте повече. Билет до космоса с Безос. Blue Origin събра 28 милиона долара, като продаде на търг място за космическия полет с Джеф Безос през юли. Това ще бъде първият полет на Blue Origin с пътници на борда. 11-минутната екскурзия ще бъде с 6 души. Това слагаме край на днешния епизод, но може да ни гледате отново и утре, точно в 19.30 часа в ефира на Bloomberg TV България, когато ще ви покажем поредния любопитен стартъп. До тогава можете да проследите всичко случващо се в сектора, в нашата страница във Facebook, както и в сайтовете InvestorBG и BloombergTV.bg. Останете с програмата на Bloomberg TV България.